Кой номер? Откъде да знам? Кой дънжен сме? Чакай, 20 е това. Е, това е юбилейният епизод, сега ще се случат чудеса. Гледайте сега. Чудесата пушаха да се случат. Намерих вълна, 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 вълна. Оплети ми половете. Само да знаеш къде се намирам. Не знам, бих си искал да знаеш, честно казвам. Че съм останал без проклета броня. Как така съм останал без броня, човек? Да ти преподам ли урока пак за торчове? И за чупене! Мале! Също чупенето на спаунери не е лоша идея. Не си съмнявам. Ако спре да ме бутат! Фусрода! Взе ли вълна? Питаш, ма взех вълна. Взех вълна, да! Каква вълна? Сега ще взема едно умиране. Каква вълна? Червена, червена. Каква вълна? Пембяна! Квадратна бе, момче бе. Ту, все едно никой не си играл Майнкрафт. Ой, я като се качваш там да видим, че една вълна. Не знам къде. Спаунери, 200 000 спаунера има тука. Какво има тези? Какво е този чепик? Нито един торч. Всичките спаунери на света са тук. Тия силвър фишове, ако... Остави, че ме намира, бе. Молец, кажи ми, че имам дърво. А, я гледай тук, като си сложил два торча, каква разлика има. Торчове, а? Сега трябва да преминем на левело да чупам на спаунера. Къде си ти? Къде съм? Ами правя си броня, защото всичко са чупи, гадни скелети, експлозии, тентита. А къде правиш тази броня? На най-горния етаж, представи си. Вау! А къде е вълната? Вау! Тук следващия дънжън е в енда. Намерих вълната! Помощ! Аз имам вълна, си ме си по-добре самахай. Това е фиорче. О, супер, гасчета. Супер! Добре бе, човек, какво правиш там, бе? Ти съм убийство си. Не знам ти къде си, нали каза, че не от... Закачвай се още едно нагоре. Къде те вълната трябва още едно нагоре? Аз тук съм... Ма тука всичко идиот има! Чакай, вземи си някакви блокчета в себе си. Бат. Чакай, те идват за мене. Те идват за мене. Какво? Те идват за мене. Аз съм се родил тук. Къде съм? Мамка му! Знаеш какво, ние сме в предпоследния дънжън. Какво? В предпоследния дънжън сме. Да. Опа! Опа! Нали имаш... Добре, умрете ви, идиоти такива! Не има стрънг пошенка. Трябва да си взема нещата. Давай! Какво ти трябва? Какво? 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 Нали имаш стрен плошенка, ползвай я. Нямам. Как да нямаш? Нямам, свърши. Не знам къде експлодирах.
навсякъде. А, намерих се. Помощ! Помощ! Няма начин да ти помогна. Събори се за собствения си живот. Остави ме на мира, бе. Не дей! Ето, виж! Спри по него, чая! Не върна. Идиот! Как може да падна в мазата, чакай? Ай, намерих се. Падна в мазата, ла. Да, и аз се намерих. На хиляди парченца. Може ли да си взема нещата? Мога. Ти как мислиш? Ама пода го няма, бе! Пич се просто на горния етаж, моля. Не, наистина, ела. Ама нещата си ти не... Взимай те прости. Напред си още пролез припаджорди. Нещата. Давай, събирай си нещата. Как да ги събера? Обясни ми как да ги събера. Съпо знае. А, не, не се да спалвайте. Моля. Мух се такой противняк. Грозен мухъл. Помощ, някой да помогне, Добре, забрави за тя. Какво? Паднах мазата! Често звънът експлойдера. Как може на всяка една крачка, която направя да падам 15 етажа надолу? Почупиш и малко газ, спомнай. Аз ли? Аз ти не съм чупил! Ти? Не, отказвам се. Това е безнадежна ситуация. Давай, довърши ме! Айде, довърши ме! Мерси. Супер. Така... Ще успокои това. Просто се качи и така горе. Да, а, така стой се. Значи, сега ще направя една изненада. Ела. Добре, може да бягаш, нали? За да ти дам малко проклетия айтем и да му буташ надолу. Стига, ще падна. Стига, моля се. Не, пис. Колко е по-прекрасен света извън. Сега може да ми дадеш енчантит, само че. Как искаш да ти го дам? Розов, червен, зелен? Кой не е, бъдзикам са. Къде сте проклетите? Айта ми се пак ще умри! Човек, падам навсякъде, падам! Ами ще падаш, където се спираш едно място. Оле-ле-мале! Събрали се айтем? Да? Не! Тук просто са вързани ръце и не искам да си изгубя айтемите. Изнасилват ме, помощ. Помощ! Емвил! Уби го с Емвил! Помощ! Сериозно? Някой да помогне. Помогнете на човек педа. Стига си ма на лъгъл, бе! О, затворих се.
Regen. Strength. Морков. Толкова бой не съм ях никога. Сега ако донесеш един чантник на последния етаж... Ти знаеш, че аз къде съм? На първия дънжон. Ей, намерих си кирката, F65. А, какво ме чака отвънка? Кво става? Кво става? Добре, може би не трябва да се учите от мене. Никога не се катерят с айран блокчета. Може би! Добре, как да се махне си от тук? Ще ми обясниш? Какво знаеш тя? Погледни ги, погледни ги, какви са нагли! Някой добър човек да се намери да помогне. Добре, аз нямам... Кога ще помогна? Аз ще умра на втората секунда. Бояци, бояци. Помощ! Помощ! Той занехва ме. Не, не. Забравяй, че сам искаш да умреш. Стига, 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 стига! По-добре не знаеш какво прави. Аз към постелите колко време не остава. И ти се дупя в момента. Добре, а е спри... Какво направи ти? Какво направи? Нищо. А, Return to Earth. Окей, ами, айди идвай тук по-добре, защото не може да убия! Окей. Good morning, chef. We had just done a lot of future born creators would come. It's such a lovely station, say. Превъртях Майнкрафт. Но не from flames! Мамка му, ела във енда. Ела във енда, приятелю. Мале, идвай във енда по-бързо. Забрави за айтемите ти просто. Не, не сте, забрави за айтемите, идвай. Питаш ли дали мога? А? Питаш ли дали мога? Защо? В момента се бия с един малък... Бахарник. А, паднаш. Всички мобове са замръзнали покрай мен. Окей, биги. Биги. Окей, тук вече ни запазва инвентара. И тук имаме всякакви сорт. Ами, Feather Falling 7, окей. Окей. Просто някой да ме довърши, моля. Хайде да ме довършим. Моля, моля. Как може да не умра? Какво става? Окей, пристигаш? Ей, какво? Къде те роти? Само напред да дай. Дай само напред да идвай. Аз вече съм Фендал, ей, отколко време. Ела да те запознае. С магическата стъпилка на Ито. Какво? Назисто. Батъл сайн. Въпреки, че се казват Auto-puncher... Ела да те Марк, запозная с меча ми! Казва се, ще гледам как умирам и няма да помагам на никой, ела!
Ето едната билка, welcome. Нормално е новодошлите в Енда да са враждебни към останалите играчи заради повишеното, заради повишените нива на XP и Ender Dragon. Събрали си бутушки. Да. Може да ги налагам. Са някакви безсмъртни скелети. А ще умра от глад. Чакай сега. Идвай само напред, аз ще освобождавам пътя, колкото мога. Тук има храна и чест път. Ти ще се прехрана. Падай! Мизерио! Падай бе! Падай бе! Добре, може да не ми ги буташ към мене. Трябва просто да изхвърчат от кораба. Какъв е тоя? Къде сме? Фенда! А, супер. Чао, чао. Поне не пази инвентара, не мислиш. Че е добре един. Вече имам план, ела тук напред. А защо сме тук? Ами не знам, трябва вълна на нещо. Последните две вълни май са тук. Окей, може ли да спреш на едно място? Не мога. Да дойда. Имам идея. Макдевет! Окей, стига с тема стреляне, бе, гъдове! Чао, чао! Абе, добре, ще ми се подават и тръбе, бе! Как си играят с мен? Подават си ме един на друг. Вика ти. На мене? Какво? Не съм... Нищо не съм им направил. Стигнах до другото място. Тук има... Мамка му има легла. Никакъв случай не натискай леглата. Защо? Добре, ти офенда ли си изобщо? Аз съм в началото, умрех вече 25 хиляди пъти. Аз имам чувство, че сам си играя. Не, та билката ми! А ти къде си? Надясно, продължих след тебе. Ти след това реши да умреш и аз продължих сам. Сам реших да умреш. Просто така реших да пукна. Защото имаше тъпо! Добре, да просто бягай напред. Махай ги те зомбита. И просто... Супер, сега е табел. Давай, е тук след това наляво. Да си сетна респауна? Не, не. Що? Добре, давай. Следва респауна. Е, седни спауна. Ти си... Няма да игра. Няма. Рейдж квит.
Добре, да идва не само ще чука спомнай през това време. Не бе, надей. Няма смисъл. Да, да. Гадни скелети, тунера! Мерси. Обичам да съм подпален, мерси. Колко? На кое му е трябвало? Да гърми проклета тази танча! Хубаво си осветил. Спанерите си изчупил. Аз ако осветявам между другото насякъде. Няма ми стигни бронята за нищо. Аз вече съм без броня. Мале! Как мина? Къде? Кво? Къде трябва да отия се? Нямам си на идея, просто заобикалям някъде. Аз съм там деца леглата. Дето спах. След това наляво продължи. И той има гигантски кратер. И ми слага съм борчета по принцип. Явно не са били на този мап. А, торта. Тортичка. Уич! Шипо. О, не. О, не. О, не, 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 не сте познали, гадни, гадни вулкарни! Така. Мамка. Тук между другото не трябва само единствено бокчета. Чук, тридам с този вилджер там, който е. Да чукам айраната и тук. Айде, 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 почна се, айде. Блейз? А? Всичко изгаря! Всичко ме би! Мамка му. Подпарих библиотека. Какво? Подпалих библиотеката. Някаква библиотека подпалих. И всичко изгаря. Помрете! Така, чуй ся. Няма беше вече без достатък, как си едно поделите. Ела тук да чупим проклет айрон. И да трейдваме с този мазен вилджер. Направих нещо лошо. Какво прави? Стига тролба, ще кажа, че те не ма тролба достатъчно. Имаш дърво ся? Имам. Дай ми! Няма. Нямаш? Имам.
Няма. Защо на мен? Защо не съм пода така отворник? Моля, напишете в коментарите, кой иска да играем From Flames. А, превъртях играта. И аз. Браво, не смел. Имаме една пръчка, трябва ли ти? Да, да ти я съправа так. За нещо по-полезно. Всъщност, след малко може да им потрябва. Искам само тук да разтоваря всичко, което имам в един проклет чест. В един проклет From Flames. Не, просто не мога. Тя може да я А, оригна ми се в лицето. Какво приятно. Дег небет. Виждам те. Не да имам причинява лош неща. Абе, тото и цялото е направено от Тайран. Добро утро! О, сега ще кърде. Аз съм мазен. Кърдец. Все пак сме от България, трябва да кърдем. Кради желязо, бе. Добре. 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 Браво, Хим. Браво. Добре место ма за обграна, Сайран. Тритва с проклетия вилджер. Всичко изгубено. Ние сме загубени. Ау. Добре, скоро ще умра. Може да ме убиеш. Направо ако скаш къде си играм, пипита. Ми пипита. Абе, вземи ми ара да не ми хръка, бе. Ау. Аз че вилджера може да се бъгни. Какво си ти? Защо всичко изгаря? Ама няма бибета паяк, бе! А така... Идеален начин да се справиш с един спаунър! Ха-ха. Мам, че си играя сам. Добре, не, не сам. Изнявай, гаст, изнявай. Умря ли? След малко. Оле, ле, какво направих? Браво. Какво
Overworld, да ме гръмне. Creeper! Не, няма проблем, няма проблем, няма проблем, няма проблем, няма проблем, няма проблеми. Престанете ме, идиоти, така. Нека ти, нека ти. Помощ! Сега, сега аз ще стои и ще ти се смея. Не ми е нужна твоята помощ, аз се събра, хайде ми те изглобва. Помощ ли? Ай, каква помощ ти нам? Сега ще бутам от урода. Не бе да! Майна. Не, честно. Ти си мислиш, че се базикам? Не се базикам, нито се базикам, че това е края на този невероятен епизод. И ако някой го изгледа до края, вие сте машин. Браво. Ще кажеш ли последни думи? Ау. Чао.